Здравейте всички от Deagle серия, аз съм Venom961 и днес ще покажа геймплей на Champions Online с Dark Deagle. Здравейте. Той си пише Dark Devil, грешно написано, не знам защо. Написано. Не знам защо, но няма инфо за ще. Значи играта е много добра, тя като World of Warcraft. Целта е същата, но тук може да си направите собствен геймплей, ще покажем. Като се развиете и пуска в този град, само да ви покажа герой как му си направите. И сега тук се цъкате на вашия герой, един кюстъм костюме и тук си едитате костюма на вашия герой, може да си добавите някакви неща към него, но на момент така си ми харесва. Аз съм си го направил да прича на Deadpool, на Deagle пък му е някакъв като на дявол да прича. Лузер фрики, то пък какъв е то тук е дойде бе? А бръсни си мустак. Аре. И има всякакви готини неща да в тук, като лол е, нали така? Да. Вече се повтарям. Но какво ще я кажа? Ще разходим малко, сега ще ви покажа. Това е града, който е бъдещето. Когато сте първите левали, няма да имате такъв град. Ще ви пуснем в един мизерен, примитивен, импровизиран град, който като цяло е за нищо. И там ще трябва да минавате първите мисли, тогава сте нападнати извънземни, но тук вече аз, защото съм 6-ти левал и не съм, но останах на дришка живот. И така. Ще я кажа. Дотирам при Powerhouse-а и там ще покажа малко по тренинг. И ще ви покажа точно как да си вземете, да направите така да летите. Значи по принцип, ето тук трябва, точно ето тук сега ще покажа, когато отключите Renaissance Center, когато отключите, трябва да се точно ето тук, където съм аз, виждате. Ето го. То при снимам, не знам точно къде трябва да ви спалме. Не си спомням къде ви спалваше, но... секунда, след... Ето тук ви трябва някъде спамва. Ви просто трябва да отидете тук, дето съм аз. Така. Сега влизате тук вътре. Натиснете за. И сега ви трябва да почнем да зарежда. Тук има разни герои. Да, тук ви пише разни информации за героите. И наистина ми интересни ми айтеми и магии. Сега ще ви покажа как точно да си направи така, ще моля те. Ето сега цъкам тъй лета. Окей, значи, след като влезете в този Powerhouse, вие би трябвало да сте поне 6-ти лева, ако не се лъжа. Тук има разни други герои. What the fuck? То е гати пич. Кой? Некъв тука си подскачаш като некъв пич. Ей, гати пич. Ей, гати пич. Пълен пич. Кой бе? Некъв пич си скачаш и тук, гати пич. Няма значение. И цъкате за, отидете при някой, тези няма значение кое. И цъкате train up, но понеже аз съм се трейнал, ние не мога да си апгрейдна все още ability, трябва май да съм 8-ми левел. И след като цъкнете train up, избирате flight и с тъ ще може да летите. Така, сега нека отидем тук, Deagle. И да изберем, кое е сега? Изчакайте за момент. Тренинг, дъми рейндж, мобилити, тестинг. Тренинг, дъми рейндж, да речем. Къде сме сега? Да, точно тук сме. Тренинг, дъми рейндж, окей. Да, върнах се. Влез в тренинг, дъми рейндж, по средата, дето е. Там си мисля, ще демонстрирам аз неща. Така, тук това е за тренировка, много интересно е. Ще ви покажа сега. Значи моят герой е Blade, от началото може да изберете някои темплейта за герои. Сега. Първата магия сама си прави каквото си иска. Демек, само натискам едно и магията сама се пуска, може да си обикарам около него и автоматично си го бия. Втората магия цъкам веднъж. Нека сега спрем първата. Цъкам втората, хоп. И го разсича с такъв удар, хоп. Третата поправя това, само да върча камерата. Цак. Къде влезе? Най-долното. Тренинг Dummy Range. Да, също. И също така готино, че докато летите,
може да се биете. Но, както казах, първоначално ще трябва да ходите ето както идиоти. Аз ще ви покажа как. Ето така трябва да ходите, само да улича. Ето така ходите, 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 ходите. И трябва да се разхождате и много бавно, но след тене е много по-бързо така. Тук в принцип се тренират рейндж герои, т.е. слизате долу и от разстояние има ни с лъкове, разни такива, които са силни някакси, да кажа. И единственото, което мога да ви кажа, че си взех нова магика! Yes! Как? Yes? Кати, я пусни на дъното. Чеки съм, който да пълня. Вау, как я взе? Ела. Даже ли как взима много магия. Окей, къде е цъкна? Ами, там... Мейн лоби би трябва да е. Много мрази, като зарежда толкова бавно, бе. Не, ме ми заради веднага. Мейн лоби е това. Да, Return to Powerhouse. Не, мейн лоби трябва да е. Сигурно това, да. Ето мен е ретърна. Къде си? Powerhouse. Май. Къде си де? Няма те, трябва да си и мейн лоби трябва да цъкнеш. Да, мисля. Че съм мейн лоби. Между другото, сега ще покажа, докато се репортира, тук има много интересно нещо. Примерно, като цъкнете на мапчето и пише Powerhouse, бла бла бла, номер 6. Примерно. За да се влезе, да отиде при теб, някой приятел, трябва да го питате в кой номер е. Кой рум е. И тук си избирате някое и те репортира там. Значи, не ми дава да се тренирам при този обаче. Не. Значи до другия. Не си чекаш. Да. Гадният допълнителен звук. Deagle! И тук за разстоя. И аз мисля, че напуснах трейнът. И да, факт цяло. И там би трябвало да имаш някакви магики. Не, нямам как се замисля. Няма значение, това е всичко от мен, Venom961 и Dark Deagle. Надявам се да играете Champions Online, тя е напълно безплатна в Steam. Ако имате Steam си изтеглете. Няма да загубите нищо наистина безплатно и всичко си е готино така. И това от мен, надявам се, че гледахте, до следващия път.